Така, младеща, днеска е петък. Мисля, че 19-ти вече, даже не знам и коя дата е. Всъщност не е 19-ти, 18-ти трябва да е днеска. Ето където е седата и зад него Volkswagen-чето свах с нощи. Интересното е, че фирми е тук отгоре на втория етаж живеят хора. Събалем, ставаха деца. Дойде тук едно автобусче да ги вземе. То не е автобусче, един малък бус да ги вземе. Въобще беше една блага, много сладка работа. И се чуда, айде тук, тая къща, иди дойди. Ама, но ето всъщност той тя. Ело тук, странна работа. Това между другото е някаква, къде да знам кой е, стени за катерене има вътре, с нощи до късно народ имаше. Аз поне се разхождах до нетото, ама тук в тая къща не е фирма, това няма как да е нещо друго, там има добре, значи това е пътя с предимство. И его, само фирми са тук, фирми. Не знам, де живеят ти хора. Странно ми е лично, на мене ми е много странно. Та така, както и да е, това е Оснабрук или Оснабрюк, кой както иска така да я нарича. Не съм пускал видеа, защото миналата седмица, аз още не съм се оправил да бях болен и още си говоря на нос, а и нещо се апеме с диспонента и нема да се развереме така. Нещата отидат на камизо и гащи, т.е. или аз ще си тръгна, или той ще клекне, най-вероятно аз ще си тръгна, както повечето пъти. Така, има много теми за коментиране, има много теми за приказки, ама нито съм в настроение, нито съм в състояние да правя нещо. Така, има време, всъщност има време. Ще кажа, има време, ще има видеа, ама ако е писано да има, ще има, ако е писано да няма, няма да има. Защото следващата работа не знам каква ще е, къде ще е, колко, на кого и така нататък, и така нататък. Сега мога да мина нататък през Оснабрюк, ама няма да го направя. Защото ще се върна, ще се кача на магистралата и ще си карам аз по царския път. Знаете, че принципно обичам да се навирам по теснотики, а му пуща парадето. А в случая няма да му се получи номера на него и така. 9.25 е, имам 50 км до следващия адрес за товарене. Те и двете се опитват да ме връщат и да ме обръщат, ама няма да им се получи, просто няма да им мине номера, направо към магистралата и така. Да, това е общо взето. Бачкане. Колани, към които съм алергичен, и му казах, че няма да се разбереме. Той вика, ами това е положението, типа една страна ни разбереш. Викам, типа тогава па мен ще ме разбереш. И така, почваме да си мериме с него това инструментите, си опъваме кожичките, си дърпаме шнурчетата и тя работа почва върви на сила. Не единия да даде малко, другия да даде малко, единия да натисне, другия да върне. Дето се вика да има нещо да е по средата, нали? Ама един път да е добре, иди дойди. Втори път да е добре, случва се. Трети път, оттам насетне, его днеска е петък, аз цяла седмица отварям, затварям, метам колани и викам, мой човек, така няма се разберем. Не става просто, че не мога да го правя. Мога, но не искам и съм алергичен, както много пъти съм го казал. Но я викам и това е положението, трябва да ни разбереш. Добре. Нич не му изнесе минала ценица, като си взех болничен, ама така не е работило това. Ами добре, хубаво. Щом така не е работило, ще го направим така, че да работи. И така. Та това е. Може би, ще вира, че завъртал некое село, нещо. То е, няма да е лошо да има нещо на челото, да мога да, като отварям и затварям. Не, че не сте отваряли, не сте затваряли тия, които карат камиони. Въпрос е, че е малко по-различно от тая гледка тук по джи, дето е. Не така да я снимам, дето карам. Ама няма значение. А вим ти ще се усетат ли, няма ли се усетат и двете навигейши, а едната се усети най-накрая. Тая другата обаче. Томата си иска и си иска да обръщам и това е. Тя се усети.
момата, аз по момата. Бъркам ги вече. Китайчето иска да обръща, а томата се усети. Така. Бачам се на магистралата. Имам 50 км, 54 до адреса. И там вече ще видим кой, кого, какво, колко и така. Със сигурност, не със сигурност, а на 100% сигурност. И там ще се колане, и там ще се отваря и... И така, общо взето... Работата не върви на добре. Това е. Общо взето е това.